Здравейте, приятели, днес какво е ТВ, аз съм Рос и сега един съвсем лек апдейт на канала. Става дума за личните съобщения. Хора, които пишат на латиница, ако се чуят защо не сме им отговаряли, това е защото от вчера спряхме, т.е. вече днес официално, както обявявам в момента, спираме да пишем, да отговаряме на лични съобщения, написани на латиница, неграмотно, вече отговарям само на съобщения, написани четливо и грамотно, така да се каже, на кирилица. Така че, това е. Чао!